Добър ден, включваме се извънредно, защото президентът Румен Радев ще връчи последния проучвателен мандат за съставяне на правителство на парламентарната група на БСП за България. Очаква се социалистите да върнат мандата веднага и да не предложат кабинет. Нека да видим процедурата в президентството. Виждате представителите на БСП за България. Всеки момент и президентът Румен Радев ще влезе да връчи проучвателния мандат. Знаете, че на Национален съвет на БСП още в събота те взеха решение да не предложат кабинет и да върнат мандата. Знаете и какво следва след това. След триите неуспешни опита, 45-то Народно събрание да излъчи редовно правителство, президентът ще трябва да назначи служебен кабинет. Преди това трябва да издаде указ за разпускане на Народното събрание и да насрочи дата за предсрочни парламентарни избори. Другото, което можем да кажем, е, че за първи път в най-новата ни история, няколко месеца след редовните парламентарни избори, ще има предсрочен вот за ново Народно събрание. Защото, пак повтарям, 45-я парламент не успя да сформира, партиите не успяха да сформират кабинет. Очакваме влизането на президента Румен Радев, за да връчи мандата на БСП. Представителите от партията виждате, че вече са наредени. Часът, който беше обявен, е 11 часа, т.е. съвсем на време. Сутринта в сутрешния блок конституционният съдия професор Пламен Киров каза кога ще бъдат. Ето и президента влиза. Да видим процедурата. Заповядайте. Момент. Уважаема госпожо Нинова, като председател на парламентарната група на Българската социалистическа партия, с указ номер 128 от днес, ви възлагам да излъчите кандидат за министър председател, на когото при ваше решение следва да връча следващия указ за съставяне на правителство. Запознат съм с решението на Националния съвет на вашата партия да не правите квоти да се съставя на правителство. Но въпреки това, ако в този период сте променили вашето решение, сега на мен заповядам. Благодаря. Уважаеми господин президент, нашето желание беше да има правителство на България, което да реши няколко важни въпроса за страната и за хората. Да приеме социални мерки за помощ на хората в кризата, да приеме икономически мерки за подпомагане на бизнеса и стабилизиране на икономиката, да подготви плана за възстановяване и устойчивост за бъдещи години за България, и да започне истинска ревизия за разграждане на модела Борисов. В името на тези приоритети подадохме ръка на втората парламентарно представена партия. Уви, тази ръка не беше поета. Новите политически субекти в парламента декорираха предварително, че не биха подкрепили правителство дори с тези надпартийни за България приоритети. В такъв случай е ясно, че няма обективна възможност да съставим кабинет. Националният съвет взе своето решение, получавайки мандата, веднага да го върна. И няма промяна от тогава до сега. Така че, заповядайте. Разбирам вашите мотиви, както и на теза на Има такъв народ, да върнете мандата. Оценявам високо решението на Българската социалистическа партия да не става мандатоносител на експертно, пробълно или друг тип правителство. Защото България има нужда от волева политическа политика, която, за съжаление, настоящият парламент не успя да излъчи. В
тази ситуация е ясно, че отиваме към разпускане на парламента и насрочване на предсрочни избори. Но ако и след тези избори стигнем до същата патова ситуация и не може да се състави кабинет, България може да изпадне не само в политическа, но и в конституционна криза. Затова използвам нашата среща да призова всички политически партии и коалиции да избистрят своите приоритети, да преосмислят своето поведение и да потърсят единодействие в името на насъщния дневен ред на България. Възстановяването на демократичните институции, върховенството на закона, борбата с пандемията, с фалитите и бедността. Предстоят ни много напрегнати месеци, в които президентската институция ще изпълнява отговорно своята конституционна роля да бъде гарант на стабилността в динамичните процеси. Трябва да се действа отговорно и експедитивно, за да избегнем хаоса в предстоящите избори. Затова и моето решение е новосформираната Централна избирателна комисия да влезе в своята роля едновременно с разпускането на Народното събрание и указа за насрочване на нови парламентарни избори. Президентската администрация работи интензивно през празниците, подготви правилата и всички необходими документи, те са на сайта. И какво следва тук нататък? В 14 часа днес ще проведа консултации с парламентарно представените партии и коалиции. Всички медии сте поканени, те са открити. Утре, на 6 май, моята комисия ще работи за проверка на съответствието на документите. На 7 май от 9 часа ще изслушам кандидатите за Централна избирателна комисия, отново пред медиите. Очаквам указът да бъде обнародван на 11 май. Следващата седмица ще разпусна Народното събрание с указ и ще назнача служебно правителство. В тази ситуация се очертава изборите да бъдат на 11 юли. Уважаема госпожо Нинова, съставянето на един служебен кабинет изисква в него да бъдат привлечени уважавани експерти. И които да бъдат, независимо от своите политически пристрастия, но които да бъдат обединени от важна цел. Провеждането на честни избори и управление на страната в трудни времена. Още повече предстои да потушаваме последствията от здравната и икономическата криза. В тази връзка ви уведомявам, че имам намерение да поканим авторитетни експерти от левицата, част от които, между другото, изпълниха успешно мисията си в предишното назначение на служебното правителство. Но ще обсъдим и тези въпроси и предстоящите политически мероприятия. Да, господин президент, само може би едно изречение. Благодаря за това отношение към българската левица, но моля да ни представите тези хора, за да може нашия национален съвет да се произнесе, тъй като такива са проверявани на пак. Благодаря. Видяхте и чухте какво каза президентът след връщането на мандата от БСП за България. Сега те сядат да разговарят помежду си. Най-важното, което Румен Радев каза, е, че се очертава предсрочните парламентарни избори да бъдат на 11 юли. Ние отново ще се включим, когато приключат разговорите между БСП и президента, за да видим какво ще каже представителите на БСП на излизане от процедурата от президентството. We'll be right back.